Здравейте! Добре дошли на кафе и тази седмица. Малко по-късно ще видите продължението на разговора ни с големия победител във Вибрадър тази година, Миглена Ангелова. Няма как дълъг и интересен разговор се получи. Започнахме от предложение за брак, от приемането на това предложение, от обсъждане на годеж, на пътувания, меден месец и стигнахме естествено до коментари за това, което се е случвало в къщата. Днес ще видите третата част от този наш разговор. Сега обаче започваме с нещо, което знам, че вълнува всички ни по това време на годината. Заговори се, плъзна слух, че в Сърбия върлува опасен вирус, мутиращ там, срещу който имунната ни система се оказва безсилна. Не може да реагира. Дали това е истина, дали е слух, няма особено значение, защото наистина по това време на годината всички се вълнуваме от непропускащата ни грипна вълна. Как да се справим с нея, как да направим профилактика и да не станем жертва на грипа, или пък ако станем, как по-леко да боледуваме, как да си спестим усложненията. За това ще си говорим с доцент доктор Мария Папазова. Мила Мария, виждам те, че пишеш, ма ако искаш ела първо тук да ни кажеш... Може и още, но ще пишем пак. Знам. Първо да ми кажеш каква е ситуацията в момента в България с грипа. Доколкото на мен ми е известна, нямаме обявена грипна епидемия. Нямаме наистина. Но пък статистиката показва, че заболелите нарастват. Не смятам, че е ненормално, защото то така е всяка година. Мутации ще има все повече при тая екология, радиации, токсини и така. Онзи ден гледах един репортаж в телевизията ни за времето, че точно ноември месец и замърсяването е много по-голямо в големите градове, което води до по-лесно до това да се случват респираторните инфекции. Освен това сега се тъпчем по превозни средства, има рискови групи, така че нормално... Като казваш рискови групи, ако искаш за тях да кажем, защото да, когато сме в среда с носители на вируси... Абсолютно, но ние сме в такава ситуация. Макар че цифри точно не мога да кажа, имаме боледуващи вече и те никак не са малко. И имаме други, които не боледуват в момента, но са в контакт с боледуващи. И те не знаят дори това, защото има едно вирусоносителство, което има известен период латентен и не се изявява. Така че всеки би трябвало да вземе мерки. Всеки би трябвало да вземе мерки, но за кой трябва да внимава най-много или за кого ние да внимаваме най-много, защото децата почти винаги знам, че са да, и на първо място все още има инфекции. много родители, които някак си след лятното боледуване на децата, което знаем, че е много често, не са взели мерки да подкрепят имунната им система за есента. Така че това са едни деца с отслабена имунна защита и техният брой никак не е малък. Те са единия рисков контингент. По принцип и в детска и в по-късна възраст има едно скрито бактерионосителство на стрептококи и стафилококи в назофарингеалната област. Моите собствени деца са били години така. Тоест децата са носители, но ние не знаем за това. Но в момента, в който вируса просто наближи, както бих казала смешно, го помиришат лигавиците, веднага организма е готов, прекарвайки вирусна инфекция, да сложи бактериална, което всъщност е големия проблем. Защото, както сме ги учили хората в холистичното училище Мила Гала, ако боледуваме правилно и ако сме подготвени за този сезон, няма да има опасното наслагване на бактериална инфекция. Рискова група са възрастните хора. Особено при тях хора и опасностното усложнение може би по-голямо, отколкото при... Разбира се, и освен това хора, а те никак не са малко, които имат хронични състояния, автоимунни процеси. Те много често са и на терапия, да речем, с кортизонови препарати, които свалят имунната защита и това е неизбежно. Хора с диабет, които знаем там инфекцията просто с кеф се развива. Сърдечно-съдови заболявания, хора, които са преподаватели, които са учители, лекари, фармацевти, които контактуват най-вече с болните хора. Така, може би и хора в по-големи колективи, такива общности, където почти винаги все някой ще донесе вирус. И сега вече отпуските минаха и децата се събират в по-големи групи. Така че има прекрасни условия въздушно-капковите инфекции да се разпространяват. Слава Богу, има и прекрасни средства да ги борим. И ти днес ще кажеш различни методи, разбира се, природни, най-добрите. Сега предлагам да започнем с първия. Само ще загатнем по-късно, по-сериозно ще говорим. Солна къща. Изпратихме там репортера ни Ани в Солната къща. Сега за малко ще видим, а след малко повече подробности. Ани, здравей! Здравейте! Както и доктор Папазова каза преди малко, децата спадат към рисковите групи за възприемчивост на вирусните инфекции. Точно дечица има тук в Солната къща, в която се намираме. Те са с своите родители. Искам да ви ги представя. Здравейте всички! Това е Елена. Тя има син, който е на
5 години. Да. В момента не е тук обаче. Да, защото днес имаш тържество в детската градина и правят генерална репетиция, но сме чести посетители на солната къща. Добре, ти ще ни разкажеш малко повече за това колко често боледува той и подробности около усложнения, евентуално, надявам се да няма такива, но не е изключено. Също така Данко представям, той е тук със своите деца Ема и Филип. Ето ги, здравейте. Здравейте. Виктория с Самуил и с Теодор и Калина. Здравейте! И Калина виждате, която води тук своя внук. Самата тя също се възползва от солната терапия. Сега, Ани, много приятно изглежда. Чакай, че сега виждам децата си играят, забавляват се. Те са едно седнали в пясък. А всъщност така е сол. Много приятно, наистина ние... Да, ние малко по-късничко ще разкажем подробности, ще покажем и обстановката тук. Да, като на плаше, само дето морето липсва. Децата са седнали с играчките в солта и се занимават изключително приятно е за тях. Данко, да ни разкажеш, боледуват ли често децата и как протичат тези инфекции? Ами до миналата година, особено голямата кака Ема, боледуваше доста. Но откакто започнахме да ходим на солни сесии и нещата се подобриха значително. Други начини на профилактика ползвали ли сте? Ами да, до миналата година използвахме инхалатор в къщи, ходили сме на планина естествено, но по принцип не сме фенове на лошите лекарства и търсихме методи, в които да си подобриме здравето на децата по различен начин. Докато не стигнахме до този. Да. Добре, само да ви попитам и вас да ми разкажете, вие водите тук своя внук. Той е на 9 години, доколкото... Но е на училище в момента, затова не е тук. Боледува ли често той? Боледува почти всяка есен, още щом тръгне на училище. 10 дена след това почват, който кихне, разболява целия клас и така. Антибиотици взимал ли? Много редко майка му предпочита да го лекува по друг начин, с хомеопатия, с такива не антибиотични такова. Но сега беше с крема и кашлица и след третата сесия вече беше... Ще разкажем по-подробно как се отразява. Ани, да, след малко ще се включим отново, за да ни разкажете подробно. Знам, че ще има събеседник, който ще разкаже за принципа, как действат солта всъщност, защо, какво помага. Ще ти е интересно и на теб, Мария, но тук чухме повечето хора, които казват, че не обичат лошите лекарства, че не искат да прибягват към антибиотиците. Всъщност, теб сме говорили, че най-често са инфекциите на горните дихателни пътища и много често се изписват антибиотици, които вместо да помогнат, затрудняват работата на имунната система. Изобщо ние сме говорили, че антибиотика има много точно определени действия и няма да правим, да викаме пожарната преди да дойде пожара. Много хора си почват да си взимат антибиотици като профилактика. Ние сега ще ви научим на профилактика. Дай да кажем, ако искаш, кои са инфекциите на горните, кои на долните дихателни пътища. Като започнем, тук е едно от най-чести усложнения, което и на мен в живота не ми се размина. На горните дихателни пътища е да се засегнат някои от околоносните кухини. Знаем, че това възпаление се нарича синуитис. Може да бъде фронтален, може да бъде максиларен, особено ако влезе в тия кухини, много трудно излиза. След това възпаление надолу, носа, ринити. Те са дадени някъде, надявам се. Възпаление на носната кухина, ринит, може после полип и какво ли не. Фарингса, фарингита, когато махнем сливиците, сме изложени на хронични възпаления на фарингса. Ларингитите са много чести, могат да бъдат смесени и фарингса, и ларингса да бъде засегнат. И вече слизаме надолу към трахеити, бронхити и пневмония. Всякакви видове пневмонии, усложнения. Моите деца правиха едно много рядко, което е, тук не е написано, но засягане на най-малките разклонения на бронхите към бронхиолит. И това е понякога по-тежко от пневмония и точно така започваше. Аз антибиотици бях дала много точно, това бях причинила на децата си. Много антибиотици без да трябва и от най-кихването, както каза жената от солната стая, от едно кихване стигахме веднага до бронхиолит.
и ги бях включила в един порочен кръг. Но тогава не знаех билки, не знаех солни стани, нищо не знаех. Слава Богу, сега знаеш, имаш много знания, които ще предадем сега и на зрителите ни. Но да започнем с това. Кога една обикновена чиста вирусна инфекция отваря врата за бактериите и се случват Иначе не бива така да разглеждаме галоорганизма, който стои изложен, беззащитен и вика вирус ела изяшма и бактерия елата след него. Ние имаме чудесни защити. Въпросът е да ги поддържаме. Първо, всяка една лигавица има една мембрана, която е изградена от специални вещества и там има много хиалуронова киселина, която е плътна мембрана. Така. И би трябвало да бъде така пронизана от вируса, за да може той да я проникне. Освен това, тази мембрана отделя едно служещо вещество, което се нарича мукус. Това може би тук пише мукус, виждам. Да. Освен тая механична защита на мембраната, която тук е отдолу и не се вижда, тези специални клетки на лигавицата произвеждат това слузно вещество, което съдържа специални химични субстанции, които парират вируса. Така че не е механична защита, химична защита. И освен това, много искам да се видят тези власинки, които ако са нормални и не поразени от вируса, имат едно естествено движение и изтикват всичко, чужди частици, бактерии и вируси нагоре към устата. Това движение трябва да бъде запазено. И всъщност точно по тези механизми, вирусите като интелигентни същества, са се изработили механизми, с които да ни пробиват, ако ние не сме укрепили нашата защита своевременно. Значи първо имат вещества от сорта на ензимите, както и бактериите, така и вирусите. Така. Които разпадат хиалуроновата киселина в тая мембрана. За да я пробият. И я пробиват. И след това започват да отделят купища токсични продукти, които няма смисъл да изреждаме като отделни имена, с които всъщност предизвикват местно възпаление. Общо сумарно имаме механично пробиване с ензими точно механизма, как се случват нещата. Това е сложна схема. Но ти го обясняваш много ясно. Възпалението, което предизвикват, всъщност те са изключително подли, започват да активират нашите собствени клетки, които започват да произвеждат възпалителни вещества и оттам нататък парализират се тая ресничеста функция, просто тотално парализиране на ресничките. Обратният ток вече го няма. И те си върват надолу и надолу и надолу. Самите им вещества могат да разрушат и базалната мембрана, основната мембрана, и ресничките, и всъщност се получава една парзалка. И вирусът лесно се парзаля надолу към долните отдели на дихателната система и бактериите се спускат улеснени след него. Средата сигурно е приятна, размножават се бързо. Да, това означава да отвориш врата. И когато даваме антибиотик, никой от тия механизми всъщност не засягаме. Ние само блокираме някакво количество бактерии, обаче механизмите на разрушение на дихателното дърво от страна на вируса си остават. Така че профилактиката и лечението в този стадий въобще не включва антибиотик. Антибиотика идва, когато бактерия след това влезе. А как можем да разберем, че започва това усложнение? Кога е момента, в който... Да, искам само да кажа, че точно грипната група вируси имат най-токсични вещества и най-бързо предизвикват тия ефекти на разрушаване на мембраната защитната, на парализиране на власинките и на предизвикване на местен възпалителен процес, който вече улеснява и бактериите. Значи ние имаме един ясен неспецифичен комплекс от симптоми, който наричаме грипна, най-общо казано, инфекция. Боли ни глава, качваме температура, започват болки зад очите, мускулни болки. Това трае... Типичната картина на грип. Да, ако вземем мерки, след 3-4 дни това отзвучава. Може да имаме един последващ период, за който в който не сме добре и организма иска да бъде възстановен, но няма едно затлачване, както бихме казали на прост език, на тези симптоми. Или задълбочаване. Те могат да отзвучат и след това да се появи вече кашлица. Харачки, които от белезникави се увеличават като количество и стават жълтеникави или жълтеникаво-зелени. Значи жълтеникавата отцветка категорично говори за бактериална инфекция. Температурата след като е спаднала, се качва или е била до някакво ниво и отново имаме високи пикове температурни. Просто променя се картината и човек сам си усеща. Няма нужда да чете по справочници. Той вижда, че болестта не само не минава, но картината се променя и вече тук трябва да се вземат много сериозни мерки. Когато има бактериална инфекция и особено в рисков контингент, ще се включи антибиотик. Но трябва много други неща около него, защото той също сваля имунната защита.
И трябва винаги нещата да върват добрите и лошите, както каза. Но ми харесва това, което каза преди да се стигне до антибиотика, че когато няма пожар, не викаме превентивно пожарната. Нали, иначе вируса, пак ще създам една картина. Вируса просто окосява бронхиалното дърво. Да. Мария, трябва да видим една реклама. Веднага след това си ми обещала много методи, много интересни за справяне с и като профилактика, и лечение, и справяне с осложненията. Прости и налични, но доказани. Ще надникнем, разбира се, и в солната стая. Извинявам предварително и на тебе, и на зрителите. Тук теме ще изпускам някой научен термин. Но за което ти благодаря, защото все пак трябва да е на популярен език. Наука. Ние говорим неща проверени. Говориш за вътрешните средства. Те наистина са проверени и доказани. Най-добрите ще предложим, но след рекламата. Днес доктор Папазова дава безценни съвети за това как да се справим с грипа и усложненията от него. Мария, обещахме няколко метода, различни. Сега отново ще надникнем в солната къща, за да разберем малко повече за това как действа халотерапията. Дори аз не знаех, че навсякъде има солни къщи вече. Сега го разбирам. Ето, сега ще видим, Ани ще ни разкаже. Ани, здравей отново. Да, Гала, здравейте отново. Представям ви Неделя Грандебол, която е специалист по халотерапия. Тук естествено са и хората, с които ви запознах малко по-рано. Здравей, Неделя! Здравейте, здравей, Гала. Приятно ми е, че сме при вас. Ние сме говорили за солната терапия в предаването ни преди доста години. Обаче така, че нека да кажем отново как е била открита тя. Солната терапия е открита в солните мини в Полша, където са добивали каменна сол миньорите. И докторите им забелязват, че не боледуват от респираторни заболявания. Започват да ги изследват и всъщност разбират, че солните частици са тези, които имат такъв благотворен ефект върху организма на миньорите. След това солните мини в Полша са използвани като бомбоубежище през Втората световна война. Там също хората, които са настанени, много бързо се оправят. И общо взето изследванията показват, че солната терапия въздейства много благоприятно в респираторните проблеми и кожните проблеми при деца и при възрастни, при хора от всяка възраст. Ако искате първо да кажем как се провежда самата солна терапия или халотерапия, какво представлява, как се случват нещата, изпарява ли се тази сол, как става? Не, солната терапия се основава на ефекта на солните частици, които са сухи. Солната терапия се провежда в солни стаи, които са в градска среда и са оборудвани по специален начин. За провеждането на тази солна терапия. Всичко е в сол, стените са облицовани в сол. Да, ето и аз в ръката си в момента държа. Изключително дръбничка и приятна на пипане. Да. Дечицата са боси тук върху солта. Точно така. Някои деца даже ги се вличат по памперси. Тук имаме бебета, които се разхождат. Като солта по пода и по стените е за да се създаде малко по-стерилна среда в стаята. И всъщност цялата работа се извършва от този уред, халогенератора. Можем ли да го покажем? Да. Нека да видим. Това е сензора, който контролира концентрацията на солния аерозол в стаята. Всъщност ето от тази тръба тук излиза, от другата страна, ако може да покажете, излиза солния аерозол, той с определена концентрация. В уреда се слага фармацевтична сол, която е чист натриев хлорид, за да се избегнат алергии и разни... Да, може да покажете и халогенератора. Фармацевтична, ще ни каже, дайте ли малко повече, какво значи, какво представлява? Ани каза, че е ситничка, приятна на пипане, не ми изглеждаше много ситна. Не, тази сол, която е по стените и по земята, няма нищо общо с солта, която се слага в халогенератора. В халогенератора се слага специална, изчистена от всякакви други примеси фармацевтична сол, за да може да се предотвратят, както казах, алергии или при хора, например, които страдат от гуша и приемат йод, за да не добавят, нали, за да се знае просто, че това е чист натриев хлорид и няма опасност от някакви примеси, които могат
могат да повлияят негативно на От този апарат, който сега видяхме, какво се случва всъщност? В този апарат се слага фармацевтичната сол. Той я смила на много ситни частици, разпрашава я и я вдухва вътре в помещението. Тъй като солта се влияе много механично, много силно се пресова солта, за да се получат тези ситни частици. Тя се зарежда с отрицателни иони по принцип, които също имат много благотворно влияние върху организма. И всъщност дишването на тази сол, на тези сухи малки частици, които 80% от тях са между 1 и 5 микрона с такава големина, те полепват по секретите и променят вискозитетът на секрета. Той става по-малко лепкав и по-хлъзгав. И така се отхрачва и очиства от организма по естествен начин по-лесно, като заради големината на тези частици те попадат много дълбоко в дихателните пътища и по синусите навлизат. И също при попадане върху кожата им те имат много благоприятен ефект и стартират при кожни проблеми, разни функции в организма. Аз искам да попитам и хората тук, защо решихте да прилагате солната терапия при детето си? Моя син боледува на 2-3 месеца веднъж от стандартната болест, хрема и кашлица. И от известен период от време реших да прибягвам до такива природни методи за лечение, тъй като преди е пил и антибиотици, за съжаление. 2 пъти вече пресичам болест. Минава много бързо хремата и не се появява и кашлица, тъй като той страда от задна хрема. И така с посещенията ни тук в солната къща пресичам всичко. Ще продължаваме да идваме тук, защото тук е едно вълшебно място не само за лекуване на респираторни заболявания, а и се отпускам, зареждам се, благодарение на, разбира се, и на собствениците, които са много позитивни. Забавляват се децата също така много, освен че им се отразява благотворно на здравето. Виктория, виждаме двете ти момченца, които се забавляват много тук. Защо прибегнати до тази терапия? Големия ми Теодор е склонен към сенни хреми. Последните 2, той е на 3 годинки и последните 2 зими, от октомври-ноември, непрекъснато кашлица, сополи. Разбира се, и откакто посещаваме тук солната стая, всъщност нямаме такъв проблем, слава Богу. Маничкия, той както тръгна покрай брат си, тук изключително много му харесва, много добре си играе с солта. Той направи едно изчистване в началото в процедурите, първите 3-4 дни, изтече много секрет от нослето му прозрачен, явно имало нещо събрано като инфекция. И от тогава двамата са ми здрави и ние така ще продължим да идваме възможно най-много пъти. Ще правиме със сигурност профилактика есен и пролет, както е препоръчителното по 10 процедури. И вече, ако се налага, дано да не се налага, допълнително. 10 процедури, чухани, може би да поразкаже Неделя как се случват нещата, колко процедури, през колко време при различните проблеми е добре да се правят? Добре, Неделя, само да отговориш нагава. Аз исках и Калина да попитам, която е с ХОБ, хронична обструктивна белодробна болест. На нея също се отразява много благоприятно. Ще се върна след малко към нея. Значи препоръките от нашите партньори са за профилактика при деца преди зимния и пролетния период да се направят между 10 и 20 процедури през ден най-често, за да може да се очистят лигавиците на горните дихателни пътища, които всъщност са първия вход на вируси и бактерии, нали, и в детските градини, и в училищата, и навсякъде срещаме с такива бактерии. И всъщност да се повиши така наречения локален имунитет на горните дихателни пътища, за да се борят, нали, с навлезналите микроорганизми. За възрастните могат да се правят процедурите всеки ден, като профилактичния курс на терапията при децата се повтаря максимум 3 пъти в годината, възрастните могат да го правят 4 пъти в годината. Калина, Ани, кой искаше да ни разкаже още историята си? Да, Калина, която е с ХОП, която довежда тук внука си, но тя също прави тази терапия. Какъв ефект имаше при теб? След 3-4 процедура намаляха пристъпите на кашлица сутрин. Също задна хрема имах
понеже прихващам от внука всички вируси, които носи, и заедно с него се поизлекувах и аз. И другото, което наблюдавам, кожата на ръце, крака, тяло стана по-мека, по-гладка, както при мене, така и при него. Така че предполагам, че ефектът от солта е не само към белодробните заболявания, и друг някакъв. Разкрасява. Да, може би да. Може би да. Неделя, има ли противопоказание за кой не е подходяща солната стая? Усеща се морския въздух още с влизането в стаята. Така е, наистина. Неделя? Да, здравей. Пак, здравейте. Противопоказания има, да. Те не са много, но ефекта от солната терапия, както казахме, е изчистващ, което води до една по-очистена кашлица или изчистване на секрети от носа. Общо взето подхождаме много внимателно към астматични деца, тъй като е много важна концентрацията, която се поддържа в помещението и съответно влажността, която е създадена тук в помещението. Значи влажността е контролирана, между 40 и 60% е влажността от въздуха. Концентрацията, както казахме, е между 6 и 10 мг на кубичен метър. Превишили се концентрацията, може да доведе до астматични пристъпи при деца, които са предразположени към такива астматични деца. И това е най-вече, там внимаваме в концентрацията. Тя трябва да е строго следена и нашия сензор всъщност... Освен за деца и по-възрастни хора с астматични пристъпи, при какви други случаи не е препоръчително? Значи при сърдечна недостатъчност не се препоръчва и също така... Чакай малко, изчакай секунда. При повишено кръвно налягане, когато тази хипертония не е контролирана... Сега ще дадем микрофона. Когато хипертонията не е контролирана, при много остри пристъпи астматични или в ХОП, при хроничните при хроничните болести не е хубаво, когато децата са в активна фаза на вирусно заболяване, когато имат температура или са в някаква много остра кашлица такава, защото организма се пренатоварва. Трябва да се изчакат 2-3 дни и да дойдат при нас, когато е вече изчистващата фаза. Разбрахме. Благодаря ви много. Беше интересно. Така, добре да се чувстват всички, които са там около вас. Пожелавам. Мария, ти какво мислиш за такъв тип терапия? Това е терапия с соли. Ние сме говорили много пъти за солите. Говорили сме наистина. В случая имаме натриев хлорид, който е най-известната в науката биохимия, разбира се, лигавична сол. Значи там, където има проблем с лигавиците, ние точно това говорим. Да. Има всякакъв оздравителен ефект. Стабилизира лигавицата, размножението на нормалните клетки, тая власинкова активност, за която говорихме, ресничести епител, мембраната, за която говорихме, укрепва, по-лесно се извежда секрета. Ето в началото започва повече кашлица, казах, и след това се изчиства. Много ми хареса тази калина, която е хванала нещо много важно. Натриевия хлорид е този, който разпределя течностите и съответно тургора на кожата се подобрява. Тя е усетила омекотяване и влияние. Каза, че кожата... Значи няма нещо, което чак толкова избирателно да действа, що се отнася до соли. Добре, мила моя сол. Целокупен ефект. Да, сигурно, но...